Уважаеми господин Председател, вземам процедура по начина на водене, като искам да Ви обърна внимание върху нещо, което е недопустимо според мен от страна на народните представители. Аз разбирам, ако Вие като председател призовете народните представители да влезат в зала, да вземат участие в работа или някак си по друг начин да активирате хората, бих могъл да го приема. Но когато тук под формата на закачки, игрички и други такива се правят дребнави нападки, които нямат нищо общо с парламентаризма, мисля, че би трябвало да ги прекъсвате, защото колегите от Реформаторския блок и колегите от Патриотичния фронт, като част от управляващите, би трябвало да си търсят проблемите в тяхната си коалиция, управляваща за решаване на проблемите, които имат и на законите, които поставят, а не да търсят подкрепа от ляво, от дясно, по средата или някъде другаде. Това според мен е нещо, което е нормалното в една коалиция, която ако е коалиция и управлява, да си търси проблемите при тях, не някъде настрани. Вие нямате проблеми с парламентарната група на БСП. Ние ще ви подкрепиме всички този законопроект. Вие си имате проблеми с ГЕРБ. Решавайте си тези проблеми. Не ни намесвайте във вашите коалиционни закачки, игрички и пазари. Пребройте се, бе. Уважаеми колеги, нали бързаме да приемем този закон, за да може да върви нататък и да има облегчение за хората, колкото се може по-бързо. Не виждам основание да го оставяме за утре, освен ако ви е страх, че не сте достатъчно присъстващите тук, за да можете да си подкрепите решението. Ето, ние сме тук, 20 човека седим, повече от половината, за разлика от останалите, които са вносителите, и ще го подкрепим единодушно. Ако от нещо друго се страхувате, проблема си е ваш. Но аз предлагам да се гласува веднага, защото няма смисъл да разтегляме едни дебати за един закон, който е в интерес на хората и трябва да бъде прият по-бързо. А ако някой иска да гласува против това, това е вече на неговата съвест. Благодаря ви.